Уважаеми господин Апостолов, кмет на община Симитли, госпожо председател на Общинския съвет, гости, родители, мили дечица, добре дошли на нашия празник. Празник, посветен на откриването на нашата нова кухня, която е построена по последните изисквания на Министерството на здравеопазването. Радваме се, че това се случва точно в навечерието на големия християнски празник Великден и сме щастливи от това, че продължава работата по обновяване материалната база за работа на детските учители и за живот и възпитание на децата в детските градини. Благодаря още един път! Спаси Господи, люби Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жите Господу. На края на църковната служба искам да кажа няколко думи. В Евангелието се споменава Исус Христос благославя децата и казва така: оставете децата да идват при мене, защото на такива като тях е Царството Небесно. Брати и сестри, ние трябва да се грижим за дечетата като за едни малки цветя или едни малки растения, които се дадат плодство, кратен според Библията. И за да дадат плодство кратен, ние трябва да се грижиме много, много, много.
драго, че сме тук точно по този повод, защото всички млади майки отдавна чакат това да се случи в Силистра. И затова много благодарим на кмета на нашата община, господин Апостолов, за това, че успя да довърши успешно тая задача и да ни събере днес като по този повод. Искам да благодаря също и на директорката на ОДЗ Радост, госпожа Матова, и на целия екип, който ще работи в тази кухня, за това, че те вече се грижат за нашите мълчугани и не знам да има дете, което да казва, че храната не му харесва, напротив, всички каза, че е много вкусно. И да благодаря за това, че млечната кухня не само ще бъде едно удобство за младите майки, а и също така ще ни даде разнообразие, което на нас ни е малко трудно да го дадем на децата си вкъщи. В смисъл, че и времето, и финансите, за които получаваме тази вкусна храна от млечната кухня, не са същите и вкъщи. Да ми честита новата кухня, така също и млечната кухня. Продължаваме да работим в името на нашите деца, т.е. ще продължаваме да работим за подобряване на материалната база и децата да растат във все по-добри условия и все по-добри и така даващи им всичко от себе си, възпитателки и учителки.